Здравейте, потребители на YouTube, аз съм OneWood, това е OneWood Channel, игра World of Warcraft с Lich King. Имам нов герой, Rogue. Да. Rogue. Ето всичко. Току-що е направен. Ще няма нищо. Ние сега ще играем. Нали, понеже доста време не съм цъкал Lich King. Смисъл, на Lich King с Rogue не съм цъкал това време. И съм си позабравял доста. Няма нищо. Тъй като имам пред на катаклизъм, там някак си ми се струва по-различно, тук други магии и глупости. И сега го развих на комбат. Комбат съм го развил. И затова. И зато и така. Ау, не. Сега гледай какво става. Секунда. Так. Така. Перфектно. Оу, е. То само не изкара всички, ако иска. Купан, не са на себе. Ме с кефи да иди. Да, бе. Ел къде. Бах ти кефа. Добре. Сега малко само доде свикнем пак с срок. И съм готови. Така, забелязвам, че никой не ходи да превзема база. Тъй, че аз чум. При мен е добре, че като не стане напечено, тупкам стелта и си изчезвам. И кей, бахма. О, я взял бы твоя газетка. Хорди, ты еще не бьет. О, ле-ле. Я, честно кам, някого се заблуждаваме. Миналата игра, в смисъл, направих си един рок, обаче беше хорд. И снимах клип, обаче го изтрих, понеже паднахме. И сега пак снимам с Алианс, обаче. Съмнявам, че пак се случи същото. И просто накрая ще се откажа, защото това е бахти кръжката работа, човек. Де, и флага оставиха. Мале. А, не, зависи с какъв отбор ще паднеш, между другото. Те наши, като гледам малко, не ми даха доверие. Носим флага към базата, която не е произвел си. Ще вземем сега. И оставим флага. То, я! Кеф. Омага. Шит! Какво си мисли сега, че ще набият късичките? О, яш, какво е педал. Оу, е. То направо са насра. Че и по мен биш. Поне добре, че не го взех аз не за час. Защото най-малко работа свърших. Ма си изхъбих адреналин ръж. Шит. Ао, взем го това и се спринтярвам на там. Хакам спринту и ти изчезвам. Само те моите да не мога стоят. Хай, май, това е моето момче. Чезвам. Оу, шит. Тиваме на там. Тиваме на там. Трау-лау-лау-лау. Мамо, взеха ни базата, ле. Баси каръца. Баси каръка съм.
Мамка му. Ти съобщения пък не ги мрат. Боже. Хубаво, ама сега ще го вземат. Яба стига, бе. Абе, какво не съм отворил като хората, че го няма? Нещо ме притеснява. Няма значение в момента. Понеже работата е много сол. Ще набият, това е. Това е сега кръшка. Кръшка работа, бе, кръшка. Какво да играе? Какво да играе? Поне ще си остана на Алианс. Няма да мърдам вече. И сега ако кажеш, че ни... Да. Оу, шит! Какъв му изпуках, човек. И накрая не го взех. Няма нищо. Ооо, аре бе, моите! Еее, бас момче! Той бил минал... Ваниш, да. Вениш, миниш, там не знам как кажеш. Вениш. Ала и ваниш става, бас момче, кой пък ще го интересува. Ще седа тук да чакам, да. Дочака го. Къде ги взимат базите, бе? Яба! Сега е. Баси каракити. То с какви лепа не е, бе? Е, как избяга като мишкар. Е, аз тук какво ще правим се? Мали... Ски коста. Са. Ще правим нещо много страшно. Влизаме вътре и се скриваме. Точно това ще направим. И вероятно. Така, показваме се. Всичко се получава в токи жици. Почваме да превземаме. Обаче, много здраво. Се водат по база, ама по точки нещо му е настигнал. Баси, педалица, ако ставят един флаг, се насираме. Айде нашия човек за флага. Ко става тук сега? Ко става тук сега? Много бавно се произвина това, бе. Е, бас майка. Гле. Скоро ще става наш. Да, бе. Само стая да би. Право съм на кефа от сега. А, моя дойде. Аре, Алианси. Аре, вярвам вас, бе. Знам, че ще обърнем, бе. Аре, момчета. Педалета. Нещастници. Букуци. Педарази. Пак две, пак две! Оп, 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 пак две. Пак две. Аре, напълно наша. Пре. Само дет наводят к точки. What the fuck? О, не, шибаното дърво. О, не. Без да искам бърках копчето с FD. А за какво такъв слаб демидж бил, бе? Оооо, шит! Ох! Чаха! Точно пак там, чум. Майка ти смотана!
Дей бе използваческа насрана дона. Шибана скапана! То не можа ми мрни кръвта, бе, баси на убара. Хубаво, че бяха на другите. Ах ти на убара. И не обърнаха. И не обърнаха, мама му стара. Стига е. Е, това пък сега. Ни хора да си, ни алян да си, направо. Право си тегла някаква друга игра да играе. Направо почвам да си снимам пак Майнкрафтичен. Айде! Браво! Взехме база. Че две. Дадем поне. Ех, 300 хонор. Той толкова си няма даже. Ай, стига е! Се съпадам с някакви такива отбори начин. И пак забрах си купа Potions. Някакъв взима ли го то флаг? Ай да вземем да обърнем един път, бе. Ай да обърнем един път, бе. Както игра една победа не е имало. Бас кръжката работа. Мама, устал. Да! Много добре! Нищо, няма, чидах си. Чидах си. Ари, няма ли ми заради спринта, бе? Ари, бе! Ари! Е, къв е то за една секунда всичко му минава, бе? Мамичка. Педерас му отвън. Кои ми играят защо такива развити, бе? Хубаво, сега стая да бием. Право не знам. Вече със спокоение ще отварям по една брея, аз като химито и... Да, като играе пес. Той пък го успокоява, това не знам, няма значение, това не е важно. Важното е, че падам много здраво. И кой взе флага защо? Къде е? Той? О! Добре. Малко ми оправиха настроението, бива. Перфект. Ресната флага. Ние навлизаме. Той умря. То умря! Еее, бах и умрени. Бах взеха база. Сега ние ще се вземем. Аз тук ще гледам да контролирам нещата. Но кае, че оставиха флаг. Някакия музики издрънчаха се, но... Са хакнали един флаг. Чай да идвам тук да помагам. Тройни колици ще правим. Къде ти бега то, бе? А, би се. Аре да зарежда с цялата, че... Само е съм лъж. Добре. Under control. Under control. О ма га! Те ще настигнат. Те косан са клечат наляво надясно. Браво на нас. We are мощни. Ни. Идват тапаци. Двете страни идват. Мамка му. Те ходят да са бият си. Поне са на нула. Сега тук да ги сапвам. Мапвам. Хапвам. Добре. Много умница, харесват ми. Няма коса подавам изобщо. Виж го, моят пич, сега ще отива. Ге! Моят пич направо ги съсипа. Чакай, мой човек. Стой тук. Добре.
Помогнах на отбора. Мощен съм. Така се харесвам. Маля по две точки. Айде! Става кеча! Става кеча! Ще ги мелим! Ще ги мелим! Ще ги мелим! Да повторям ли още? Ще повторя. Ще ги мелим! Да повторя. Повторям. Ще ги мелим! То по един не знам защо го гледам. Такива педали са щитовници ми харесвам. О! Ай стига е! Съйбай кръка. Ай стига е, зачатка ма. А, умитам се, няма. Кюм си. Рано още. Я ваша бим. Я ваша бим. Я ваша бим. Я ваша бим. Да повтарям ли още? Я ваша бим. Знаете ли какво ще направим, хора? Ще бим! Какво ще направим? Ще бим! Бихме! Аз съм 0 от 2! О, я! Добре. Айде, чао.